Еми, ако се беше обадил, Ники, ако се беше обадил, щеше да вземеш. Всеки човек! Валю, качи го горе, между вратаря застани. Между вратаря и против и защитник. Да. Пак, Бо! Да, излез посока топка, скъси да не се обръща и да играе един на един. Браво! Газ! Диагонал! Браво, Марто! Ставай, мой тунче! Браво на всички, играй! Добре, браво! Найденов на човек, края подсигуряваща, двояне човек. Би! Браво! Пути смело, бе! Пути смело! Браво! Давай, нареждай! Слезди още, Ники, диагонал! Виж, че имаш човек в зоната! Ники! Човек имаш в зоната, бе, мой тумче! Або, отпусни си, играй, бе! Ставай, животно! Ставай, магаре! Ставай, Бо! Айде, Бо! Айде, Бо! Ставай! Айде, Бо! Айде, Ники! Валя, беги от тук, беги в рамките на вратата. Валя, беги в рамките на вратата. Айде, Бо, айде, Бо! Мартине, търсия, Бояне, търсия! Никола, влизай, бе, човек, по-малко, Никола! Айде, Бо! Запази я, можеш! По-право, да знаеш, айде, по-право! Давай, машина, давай! Стегай се, стегай се! Ицов, горе! Петров, изпълняй! Дай! Един метър. Сам! Браво! Да върви! Браво! Дрибъл! Дрибъл! Вадя! Браво, бе! Бояна, отивай! Ники, остани! Ники, излез! Излез, бе! Муске, излез на бяла линия, бе! Давай, бързо, бе! Аре, Бо! Дай, Рая! Боже! Браво, Иво! Дай валка там! Браво! Легай! Какво стана, бе? Дрибъл! Там тебе, Петро! Пробай я! Валю, би вратаря! Рая! Слушай, бе! Путай го! Путай смело! Браво, Игуна! Да няма уда! Ники, дай! Не му такой, че се разреде. Рая, бегат се, трябва патъл, двойка отзадка, Бояни! 2-3-1 играе. Бояни, Ники, в дясно, Найденов, в ляво, Валю. Стоицов в средата.
Der gibt Gas zu nehmen. Oh, schlau, wir sollen auch. Der gibt Gas zu nehmen. Отвори ме, бака! Абе, как през човек, бе, мой тунче? Как през човек, бе, мой тунче? Пате, те не могат да се нарешат и вкарват 9 гола. Аз такъв, такъв мач до сега не съм. Нищо, нищо. Такъв мач до сега не съм. Съси, прави топката, бате, ти вкарват 9 гола. А Кито къде е? Туле, бе, и футбол смешен, бе, бе. Това е ръката! Дълга! Найденов! Запази я! Сложи тялото! Аз ти казвам, запази я, ти я риташ! Какво общо има едното с другото, не знам! Ники, отвори бе! Двама играете в момента! Валю, отвори бе! Сам си! Сам си, спокойно, търпеливо! Търпеливо! Да върви! Браво! Още тука! Сам не бързай! Не бързай! Отвори рамената, Бояне! Сам си! Още! Отвори ме, Ники! Ей, Никола! Що съм идваш, бе? Абе, рай от тия централна пата, Валю е в дясно, бе! Ито! Това е човек, бе! Ито! На кой човек удри топката, бе, мой човек? Ама не мога вие да играте, те ви вкарвам! Леле, майко мила! Сам! Защо ти не виждам? Ширина дай! Бутай горе дясно и ляво в така в веците! Бутай горе ляво и дясно и дайте гръб на тъча! Още бе, Найденов! Аре бе, човек! Дрибал! Тръгвай, Найденов! Данчо, фа... Дривал! Предни, преди, при това има 10 фала и за първото, и сега за второто. Да свикнат без фалове нашите, че са много... Ей, горе, Валю, и отвори! Ева на тя края, вземи! Без фала! Браво, смеши! Браво, Вадя! Браво! Давай, нареждай! Нареждай! Валю, дясно! Стоицов, преден човек! Преден човек! Бира я! Ето го, тъча! И средата може! Оцелявай! Между вас паза няма! Между вас! Браво! Прима, пускай, дай! Пускай! Пускай, дай, че стат! Дай, ще бри, дай! Яво! Яво! Браво! Дай ширина! Дрибал леко, бавно, ако трябва да стъпи, играй пак! Браво! Още! По-бързо! Готово! Абе, Николай, направо не знам, бе, човек, бе! Направо не знам, де ще стиша в лучи музика! Рано се приставай, какво ти каза, бе? Днеска не го направи, бе! Какво ти каза, бе? Айде, Мартине, беги вътре, бабката! Ей, Никола, престанете! Но защо я биеш от тука, бе? То няма така да бъде. Ники, дай! Валю в зоната ти, човек! Валю в зоната ти, човек! Бояне, сам си, дай му я! Сам! Виж кой мога да играеш! Стоицов, диагонал стой! Да! Това е ритната топка, бе. От двама наши на Техен. От двама наши на Техен. Играй с Стоицов диагонал и да обърнем, бе. Аз да върви. Давай, Ники, директно от другата страна. Сам си не бържи сега. Кой се предлага? Браво! С поемане, бе, Валю.
E, Dančo, stigale! Ape, не съм се обадил тука 40 минути. Дай, бе! Дай, Марто! Браво! Его, Ники! Ники, остър пас! Сам си Ники дримал леко! Виж кой мога да играеш! Браво, пробвай да горе! Браво, Ники! Сапо си! Така, Рая! Пак! Пак! Аркай! Тръгвай! Дай, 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 дай! Сам си! Да върви! Да върви, бе! Абе, Марто, бе! Какви са тия глупости? Имаш човек на гърба, играй с пас, бе, Марто! Марто! Абе! Абе, вие си, вие си! Играй си, бе, брат. Стоицов, ела на крак и му е върни на Боян, бе! Ела на крак и му е върни на Боян, бе! Отиди към него, бе! Махай се сал там! Още! Ама що го връщаш назад, бе, Николай? Още Боян! Дримал! Тръгвай Найденов в дупка! Още! Не, запази я! Сам си, Ники, отвори, стига си, събира, бе, Ники! Его, Стоицов, сам, виж кой мога да играеш, напред играй! Браво! Валка, бе, дай поема, бе, май френд, дай поема, бе! Футбола не е само от джаска, бе! Боян! Айде, Бо! Рая, атакуй зоната на вратаря! Атакуй зоната, дай! Атакуй го! Валка, закъсняваме, бе, ти седиш до... Айде! Рая, дай! Не, бе, пас човек с лице имаш, какво правиш, бе? Дай, Рея! Дай, гази го! Много лесно, бе! Абе, не може така, бе, човек, бе, не може така, бе. Правите упражнение един на един, бе. Скъси това разстояние и прикляки, бе. Кво ми се ви скажа, бе? Това е нелепо, брат. Не, това е нелепо, бе. Аз и ляво не знам, брат. Никола, човек, бе, Никола! Пас! Браво! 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 Браво!
тия се рад да бата, те няма три паса, те се рад 10 гола вкарах. Ти ми представяш да си гледат матча. Батко грозен футбол. Джан Джун! Първа! Браво, Ники! Николай, сега влезе да играеш полеви и ми се разхождаш. Е, момче, ще те извада и ще играме с човек по-малко, аз ти казвам. Запази я! Браво! Ники, фани близкия човек, бе! Никола, преден човек! Сам си! Браво, Ники! Пускай моя Боян! Отвори бе, Найденов! Аре, отвори бе, няма ти се моля бе! Пас! Дрибъл! Дрибъл! Трая, търси я! Найденов, идвай! Бояне, почивай на отбита! Найденов, аре бе! Боян на отбита, Стоицо, влизай, Никола, влизай! Сам си, играй го, наскоро към него, наскоро си го играй. Браво, Вадия! Браво бе, Марто! Дай Марти! Браво бе, Тигър бе! Сам! Браво, Валю! Дълга, тръгвай! Мина! Дай ре! Сама си! Ти не слушаш, бе! Дам ти съвет от страни, ти помагам и ти казвам, че сама ти я даваш от човек ти те. Пива, върте! Стая, ляво, тук отвори, бе! Чакайте! Бояне, как се поимаш човек? Ти не ставай ли на вътре? Играй ли за Атидо, играй! Ники, бутни горе, дясно, бе! И стави, ще ти избавиш играш шеф по-малко. Тидо, дясно! Първа! А, не така в средата, ей! Бъркай! Браво, Лизаре! Как там, бе, Марто? Ей, Марто! Повек с лице, върни как ще дадеш така с лицата. Браво, Тидо! Бей защити! Бояне, близи крал! Дрибъл скорост! Газ! Пробвай! Пак! Браво! Дай, Ники! Браво, мой тумче! Бъркай! Браво! Запази я! Дай! Да върви! Играй си играта, да върви! Стоицов, казах в тройката, централен шитник, не страни! Дрибъл! Застъпи, бързо играй, Стоицов! Поправиш ме, момче! Е, Марто! Марто! Ти чуваш ли ме, какъв съвет ти дам? Ти чуваш ли ме? Не! Казах да си играш!
Добре, дай райте! Смело! Дай момиче! Играй го! Сама си! Играй го с Гроспиага! Браво, бе! Там ще е засада, не я давай! Засада, засада! Ей, момиче! Нищо нямаш в главата, аз ти казвам! Въобще ми сломна дейност, нулева, нулева, там засада ли е, не е ли засада, мога ли да гледам? За какво ти я дава тази топка, пак да я дадеш? И ми превърти я през Боян, бе! Отстъпи Райан назад леко! Абе, Бояне, бути ти напреден човек, там е Стицов, какво ви става, бе? Още! Как мога за ни да има бата? Няма да идвам повече тук да играм въобще, бе. Дай ме тук. Едно! Браво! Погледа да горе, Ники! Погледа да горе, Ники, да решиш! Браво, Ники! Ама, Рая, трябва да се покажеш! Дай, Райче! Дай, Райче! Браво! Взимай, Ники! Взимай, бе! Рая първа, в дясно си ти, Ники! Дай марто на човек! Дай ме марто на човек! Ще ме слушаш ли, бе? Вода, бе! Вътре вкарай! Още по яна обърни! Браво, обърни я! Тръгвай, Ники! Тръгвай, Ники! Може! Дай, бе, Николай! Дай, бе, момче! Мае Димитров, влез, дай се, разхождаш, бе! Здравствуй! Его Боян! Боян е там! Запази я! Сложи тялото и я запази! Браво, играй вече с пас! Браво, Иво! Добре! Стоицов, диагонал трябва си, бе, Стоицов! Запази я в краката! Браво, пас! Така, още е! Превърти я, Райдеров! Дай там! Браво! Дай, Ники! Дай, Ники! Дай, мой трупче! Не бързайте! Боян излез! Сам! Браво, Никола! Браво, бе, Никола! Дарея! Пас още! Браво! И удар! Ама те си ги вкарват тия, техните плюнки си ги вкарват, ние не мога да я ритнем у вратата, бе. Кристиане! Имаш ситуация, ай сега рити, бе, момче! Ей! Рая, атакувай! Ники, на дуспа ти атакуваш първа града. Кристиане! Айде! Кристоф! Прикъдни! Браво, Марто! Пас на Валя! Сам си! Вис кой мога да играеш! Браво! Да върви! Отвори една на Найдеров! Качай горе, Найдеров! Рая, влизай! Играй го! Браво, Вадя! Рая, първа! Аларе, гледай! Аут! Аут! Николай в наказателното поле си, бе! Ти не си тука, бе!